Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Община Струмяни обявява месец юни за месец на менталното и психическото здраве, чрез различни семинари, срещи и прегледи при лекари и медицински специалисти. Жителите на общината ще могат да се информират и запознаят по-детайлно с превенцията срещу различни болести. Семинарите ще включват теми, засягащи както психическото ни здраве, така и физическото. А повече за проекта пред нас разказа Фиданка Котева, заместник мед хуманитарни дейности. С днешна дата даваме старт на инициативи, които са включени с част от проектните дейности по проект HS Care, който община Струмяни реализира по програма България-Гърция, съответно с партньори община Тополовград и партньори от Александрополис, Гърция. Идеята всъщност на този проект и конкретната дейност, основна целева, която ние имаме, е изграждане на Център за обществена подкрепа. Това е една тотално нова сграда в село Микрево, в квартал Нова махала, която ще бъде оборудвана. И идеята на този център, естествено, ще бъде подпомагане, социализация на уязвими групи, които са в нашата общност, тук на територията на община Струмяни. Като съпътстващи мерки по този проект, ние реализираме една кампания «Месец на физическото и менталното здраве» през месец юни тази година, като сме подготвили редица инициативи, с които целим да популяризираме здравословния начин на живот и превенция. Имаме през този месец заложени безплатни консултации с психолог, госпожа Красимира Тасева, която е в нашия Център за социална рехабилитация, и доктор Когушев, също тук, който има здравен кабинет в село Струмяни. Така че нашите жители, които са на територията на община Струмяни, ще имат възможността безплатно да се консултират и да проверят своя здравен статус при съответния специалист. Къде ще бъдат провеждани семинарите? Семинарите ще бъдат провеждани в различни места, както споменах вече. Следващата седмица започваме тук, в село Струмяни, в читалище Будител. Като таргет групата ще бъде пенсионерския ни клуб в населеното място. Ще имаме семинари в читалището в село Микрево, където там също имаме таргет група и пенсионерски клуб, и уязвими групи, и хора от малцинствата. Ще имаме и в Центъра за социална рехабилитация и интеграция, където вече диапазона е малко по-стеснен. Това ще бъдат хора с увреждания, съответно семейства, деца в риск. Така че сме се постарали максимално да обхванем хората, които биха имали нужда от подобни съвети и консултации. Надявам се, че ще се поздравим с един успешно така реализиран месец на здравето в община Струмяни. Информационната кампания «Да бъдем здрави» в община Струмяни стартира от днес и ще продължи до 29 юни, а семинарите започват от 10 юни и приключват на 25 юни. Актуалната информация за събитията може да бъде проследена на официалната страница на общината във Facebook. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.